Уважаема госпожо Председател, наистина е неприятно да правя тази процедура за пореден път по начина на водене, защото когато има декларация от името на парламентарната група, в залата трябва да има минимален ред поне и чуваемост, защото нещата, които цяла парламентарна група иска да каже на залата и на журналистите и оттам и на всички хора, са важни. През цялото време не можахме да разберем половината от декларацията от шума от тази част на залата. Аз разбирам, госпожо Председател, че са ви коалиционен партньор, но това с нищо не променя правилника и с нищо няма да промени истината. С нищо няма да промени истината за това, че тези неща, които сега се чуха от тази трибуна, са изключително важни за нас и за българските граждани. Защото те са точно по начина на водене, защото не можахме да ги чуем. И аз искам да аргументирам защо. Защото тези неща са продължение на онова признание, на онази активистка на националистите, която сключи споразумение с съда, признавайки се, че е участвала в канал за мигранти. Ето го пътя на този канал. Разбирате ли, че коалиционните ви партньори са в тази игра и ние от ДПС ще подкрепим всички усилия, независимо на БСП или на който и да е, да бъде разкрита тази истина и пред българските граждани, и пред европейските ни партньори. Благодаря, господин Цонев.